Усмивка. Гайдарски състав Петко Войвода е създаден на 4 декември през 2013 година. Основната му цел е опазване, разпространение и популяризиране на родопското народно творчество и традиции, представени чрез характерната за Родопа планина Кабак-Гайда и съпътстващите я самобитност и култура. Съставът е насочен изцяло към изворния фолклор. В репертуара му влизат автентични песни, мелодии и хора, които са наследство от старите родопски гайдари, певци и певици. Патрон на гайдарския състав е Петко Киряков, или по-известен като капитан Петко Войвода, символ на българския дух, сила и борбеност. Основател, ръководител и поддръжник на духа, който носи силата на родопската гайда, е музиканта Иван Балабанов, с когото ще ви срещнем в следващите минути за първи път в предаването «Фолклорна усмивка». Революционер, патриот и един обичан български гайдар. Казвам добре дошъл на Иван Балабанов, за първи път гост в предаването «Фолклорна усмивка». Здравей! Здрасти, благодаря за поканата. Стояние много ми е приятно. Аз също благодарим ти и за нашето удоволствие, че заставаш пред камерата на FanFolk TV. Започваме директно с една кратка равносметка, ако можеш да направиш. 2017 година за Иван Балабанов каква беше? Беше така успешна с оглед на с фолклора, нали, страна на фолклора, изобщо с родопските кабагайди, с които се занимавам. Нали, такива става просто участие за концерти. От тая гледна точка, нали, добре беше, в личен план малко загубих близък човек, баща ми, но така е, продължаваме напред и живота така е създаден от света. Финалът на 2017 година вие ознаменувахте с един прекрасен музикален проект, който се радва на наистина добър завиден зрителски интерес в ефирът на FanFolk TV, Родопската приказка. С няколко думи така да ни разкажеш за този наистина прекрасен проект, който направи щастливи много хора в коледните и новогодишните празници, къде снимахте и въобще като цяло посланието, което искате да оставите. По принцип клипа, аз винаги така съм гледал изобщо клиповете, които заснемаме, да са наистина, да са автентични, да са скромни, да са истински, да са обрани, да няма много кич и така нататък. Клипа го снимахме тук едно село до София, Железница. Един мой приятел има там гледа овце, защото използвахме овцете, един хубав балкан. Аз съм казал, че природата е най-хубавия декор. И стават най-истинските неща. Посланието, както казах, и да е истинско, наистина, да няма всичко да си е както е било едно време. Ние малко така се опитваме да не се връщаме назад във времето, да не забравяме какви са били наши традиции, защото това е, мисля, че е важно. Трябва да знаем какви сме били, за да знаем какви мога да бъдем. И да не се забравя историята. Клипа като настроение, виждате майката природа какво настроение създава. Прекрасно. Родопските кабагайди как хубаво така се връзват с снежната картина. Както казах, овцете, самите гайдари, те са си така, такива са им фигурите, физиономиите, нали, носиите също са много важни, родопските носии, родопските гайди. И така. С няколко думи да ни представиш, тъй като си за първи път гост в предаването «Фолклорна усмивка», гайдарски състав Петко Войвода, от колко музиканти се състои, къде пътувате, с кого се срещате и всички проекти, които те първо предстои да се случат за вас като състав.
Горе-долу състава сме около 25-30 човека, от които да имаме дори момичета, които си идват на гайда. Повечето са от родопския край гайдарите. Има от цяла България, така сме събрани. Сме се събрани момчета. Тук в София, както съм казвал, тая искра, която чрез родопската каба гайда сме пренесли тук в столицата, опитваме се и тук да интегрираме гайдата. Естествено, питали са ме къде звучи най-хубаво, дали тук в шумната София, и винаги съм казал, че в Балкана наистина гаята си звучи най-хубаво. Можем ли да интегрираме родопския фолклор в Шуплука, както се казва? Може, според мен може. Трудното, обратното ще е май по-трудно. Шуплука да го интегрираме в родопите, защото шопите, знаете, са по-такива енергични, нервни, сприкави, штурави хора, а родопчали са по-тежки, кабадери, спокойни хора, широки. Така че като ги смесим малко шуплука и родопите, но върви тук, родопската гайда, да слушате хората, защото той има от цяла България. Фолклорна усмивка. Впечатление, че във вашият гайдарски състав участват и много млади музиканти. По какъв начин и метода, който използвате да запалите подобен тип хора да влезнат и да вземат участие във вашия състав, имайки в предвид, че в днешно време младото подрастващо поколение в каква посока се насочва? Не е много лесно да ги интегрираш в подобен състав, да заобичат, да уважават наистина традициите, патриотизма и българщината и фолклора, за да го съхранят и да продължат неговото развитие за бъдеще. Доста е трудно. Предполагам, че има някакви способи, които използвате, за да ги запалите, да продължават да работят заедно с вас. Ами, да речеме, момчетата, младежи, които така се интересуват от гайда, преподаваме уроци, нали, преподаваме уроци в читалището. Основно научават как научават, че има уроци, как научават, че има тук гайди. Научават от останалста, от нали, социалните мрежи, отделно от наше участие, като сме ходили. Има родители, които проявяват интерес да запишат децата си да учат гайда. И другото, което момчетата нямат, има момчета, които имат така сериозно чувство на патриотизъм, които така са си просто си родени, и този патриотизъм няма как да по някакъв начин да го показват, а пък гайдата, съчетана с носията, нали, с даже оръжия има, които се носят. И точно тези млади момчета, това ги привлича, инструмента и патриотизма, който носи, защото гайдата, родопската гайда и песните, и фолклора, тях е възпят и патриотизма, и нали, и отечеството, и така. Споменахме патриотизъм и отечество. Важно ли е в днешно време човек наистина да обича своята държава, да бъде патриот и родолюбец? Прекалено медиите комерциализираха това. Да. И почти всеки втори вече обича да демонстрира любовта и обичата към България, но може би според мен, поне аз така мисля, това е моето мнение, че наистина не го чувстват истински това нещо. Може би трябва да го усещаш с душа и със сърце. Аз, според мен, патриотизма
те го използват и тази дума последните години наистина стана така, вместо от една хубава дума, тя се превърна малко така в клише, както каза, всеки използва. За мен е най-важното, за мен патриотизма са действията, не са думите, приказките и така нататък. Виждате колко много сдружения има в България с различни цели, които, нали, изпълняват, възстановяват са стари храмове, църкви, други паметници на културата. И ето това е. Аз според мен мисля, че това нещо да се гради, а не на приказки. На приказки всеки се прави на патриот, всеки пише в социалните мрежи, аз съм голям патриот, облякал там една носия, сложил два ножа и е голям патриот, голям родолюбец, а в същото време, като излезе на улицата, не е патриот, ами си хвърляме деца, вика букука през тараста. И това, мисля, че патриотизма и родолюбието са много хубави качества и те учат само на хубави неща. В каква посока според вас българският фолклор се развил последните години? Ще го бъде ли в следващото десетилетие? Да, според мен добре се развива. Виждате колко много събори се възраждат, създават се нови събори по цяла България. Последните години колко много танцови състави, има школи за народни танци, знаете, такива частни школи. Ансамблите горе-долу така и те се посъбудиха, макар че знаем държавните ансамбли с бюджети и с и трудно име. Виждате колко много фолклорни телевизии има, както и вашата, която опитва се да показва нещата реално, изпълнителите, нали, възражда се. Тоест всичко е свързано. Медиите, социалните мрежи, както ви казах, съборите. Има развитие, има събуждане, така, има възраждане на фолклора. Вашият гайдарски състав Петко Войвода, освен в България, концертира и на много различни точки, не само в нашата страна, но и в чужбина. Можете ли да направите разлика и паралел между хората и българите, които идват на вашите концерти извън пределите на нашата страна и тези, които ви посещават тук в България? Еми, разбира се, че има разлика. Хората, които са в чужбина, знаете, че така имат една дълбока носталгия към България, милеят и като вият фолклорни изпълнители в тяхната държава, било в Штатите, било в Испания, било където и да бъде в Европа. И наистина им става тежко и аз мисля, че и тук искам да ги поздравя всички българи зад граница, че милеят се за родината. Това, че се отиша да живеят в чужбина, не трябва да ги обвиняваме, защото не е хубаво. А пък тези нашите си българи, които си тук в България, те са си свикнали, в смисъл, свикнали. Да, не им липсва фолклор. Ежедневно да консумира фолклор, да. Тя нашата България е един фолклор, така че те си живеят в фолклора. Добре, освен на родопската приказка, предстоят и още нови музикални проекти, които ще реализирате през 2018 година. С няколко думи да ни разкажете за тях и за това предстоящо, което ще се случи и в ефирът на FanFolk TV. Ами сега тази година, 2018-та, искаме да направим един концерт така горе-долу около час, един час. Мислим още къде да стане концерта. Нали, да, и това сега, това подготвяме. Клипа мина, клипа беше така един доста очакван проект. Ние издадахме един диск 2016-2017-та, вече така и аз. На вас в личен план реших в памет на баща ми да запиша един диск. Той много обичаше родопската гайда и от дете той ми купи първата гайда и реших така в негова памет да запиша един фолклорен диск, да го издам. Негови песни, които той ги обичаше, акапело, само гайда, соло, без пеене. Това е дето сега ще почвам да подготвя. Фолклорна усмивка.
преди самият разговор да сподели на нашите зрители на FanFolk TV, че вие дойдохте буквално директно от Варна, така да се изразя. Разкажете ни какъв беше поводът, за да посетите този прекрасен град. Ами, навършиха се 118 години от кончината на Великия Петко Войвода и ние, понеже на времето, като кръстихме състава на негово име, нали, той е патрон на нашия гледарски състав, и гледаме всяка година да ходим на гроба, да отдаваме своята почет и така, нали, признателност към този човек, към този велик войвода, българин. И така бяхме във Варна, имаше, нали, на самото честване идват военнослужащи от флота, от военния флот, така, имаше военни от други сдружения, организации. И всяка година варници се събират на гроба на 7-ми на датата, на която е починал 1900-та година. И така поднасят се венци. Казали сме всяка година, ние не ходим всички 20 човека, гледаме да винаги да има присъствие от наша страна, от нашия състав. Мога са 2-3, но винаги гледаме да отидем там, да уважим. Какво усещането да стъпиш на едно такова място, наситено с много енергия и наистина място на човек, който е признат от цялата страна. Наистина един велик патриот, истински българин. В истинския смисъл на думата. За мен лично, първо, изключително горд се чувствам, като ти на такова място, и то не само на Петко Войвода, на гроба ми, на Илю Войвода в Кюстендил, на причем други такива сериозни личности, да не ги изброявам, да не, защото те са изключително много. Първо се чувствам много горд, и второ ми става мъчно, нали, защото знаете, че в историята много такива личности, като Петко Войвода, са си отишли с едно такова огорчение от, нали, от този живот. Книгата, ако прочетете, на Николай Хайтов, и филма, ако си спомняте, нали... Гледали сме го, да. И така, и има и радост, и има и такива смесени чувства, защото ние, българите, знаете и Левски, знаете и други велики мъже, други жени, как сами си ги предаваме и после ги превръщаме даже в герои. Да, това е много странно, но... Трябва да се прекланяме пред такива хора, защото наистина без тяхното дело нямаше, може би, България нямаше да е, или да е има, или да е няма, и нямаше изобщо да е същата България. Какво бихте казали на младите хора, които ви гледат в момента от малкият екран и които до момента не са имали никакъв досег и допир с фолклора? Класическия изворен български фолклор, както се казва. Какво да им кажа? Да им кажа най-важното, че дали се влияят от чужди култури, и фолклора е нещото, което наистина в него е записано, много неща са написани в него, и историята на българина. И с две думи, младите хора много неща могат да научат от фолклора. От фолклора изобщо изключително много голяма материя. Това да им кажа, да са живи и здрави, и да наистина да повече се интересуват от фолклора. Дори да го съхраняват, да го поддържат, защото то е едно голямо съкровище на България. Без фолклора сме доста... Няма да се развием като нация и за в бъдеще. Да, да. Защото това е нашия корен. Така е. Той ни е една такава, как да ви кажа, това ни е една емблема за света, пред целия свят. И песента, знаете, Делю Хайдутин, която е на Voyager. Така че фолклора е носил само позитивни неща на България. Песен от родопския фолклор, която вие бихте определил като емблематична. Аз много имам любими емблематични. Бела съм, бела юначе. Така всички родопчани знаят, и даже дори и българите, че тя се води химна на родопите. Бела съм, бела юначе, цяла съм света огрела, един бекарвак останал и той бе в могла отонал. А изпълнител? Изпълнител, и така имам любими изпълнители, жени и мъже. От жените мога да кажа така две имена, които те вече са покойници. Радка Кушлева. Велик. И, нали, в частност сестри Кушлеви, и Надежда Хвойнева. Има и много други имена, но
те са ми така останали. Най-от дете съм ги слушал и те са ми любими изпълнители. От мъжете Кръстю Баргански, Крум Янков, който човек и той е покойник, великия Георги Челингиров. И така. Три думи да опишете родопския фолклор през вашите очи. Три думи. Планина, гайда, ястия и хората там, де живеят. Четири станаха. И едно пожелание към всички зрители на Фенфол ТВ. Ами, родопско да голете им пожелавам да се уважават повече, защото много е важно уважението. Да приглъщат някои работи, някои незгоди. И има, има един на Колефичето, аз много обичам така да го казвам това, да градат повече мостове помежду си, дето да ги събират, а не довари, дето да ги разделят хората. Повече да са така, да са сплотени и да се уважават. Защото всичко си зависи от нас. Никой няма нито да ни оправи държавата. Всичко си зависи от хората, които си живеят в тая родина. Да си оправим къщичката. А също ви благодаря, господин Балабанов, за този разговор. Надявам се това да не ни е последната среща и следващия път тук пред нас и пред камерата на Фенфолк ТВ в предаването Фолклорна усмивка да се появят всички членове на гайдарски състав Петко Войвода, за да ни посирите малко, както се казва, и да ни направите горди за пореден факт, че наистина сме българи, истински българи. И аз ви благодаря за поканата и последно да кажа, искам всичките гайдарски състави в България, и на родопски гайди, и калофенските гайди, на жура гайди, Варна, Бургас, всичките колеги гайдари да свират в тая родина на гайда и дори извън граница да ги поздравя така като колеги и на тях да им пожелая да надуват гайдите и това е. И ние ви благодарим. Усмивка.